Намираме се по средата на Дунав, на остров, на който ще прекараме 24 часа. На острова има милиони комари, диви животни, прасета, койоти, чакали. Ще пренощуваме там, ще го обиколим целия с лодка и ще ловим риба. Затова останете с нас, ще бъде адски интересно. Не пропускайте нищо и изгледайте видеото до края. Хора, Сома хвана риба. Отивам при него, той отиде по средата на Дунава, по косата. Е там на островчето си е оставил чехлите, отивам и аз. Сега вървиме по косата и се целиме е по тези дървета, е тук. От тук има едно силно течение, Сома вече хвана нещо, сигурно е дребно разперче. Държиш ли го, бе? Сега ще ви закарам да го видите. През това време обаче ще мятам. Е, бати, якото е тук. Ходи си по средата на Дунава, по пясък, все едно сте на морето, хора. Няма такъв кеф. Хванат от среща. Чак от среща? Да. Я? Ма е малък. Е малък, малък, ама разпере. Е, абсолютно. Е, сега ще ви го покажем, е малкия палъвник. Ей, гледай го, бе, гледай го. Гледай, гледай, гледай. Гръмна за тебе, бе, човек. Да, за тебе полудя. За тебе полудя, разпера, бе, братле. Е, тук. Зад ми така гръмна е, бати, разпера и разпиля рибите. Тука са. Дайте да ви го покажем тоя. Е, бре. Ето го малкото разперче. Чакай, бе, Соме! Чакай, бе, Соме! Чакай, бе, Соме! Соме, снимаш ли, бе? Соме падна в водата, бе! Изтърва ли го? Батко, ти как падна, това те вкарава водата, бе! Това беше хубаво, братле, дай! Това беше епично! Имаш ли го на камерата, бе, брат? Той пада, това Сом те вкарава водата, бе, брат! На забавен кадан спада! Е, не има такова пане! Я гледай! Ела го снимай! Ела една качка си! Ела го снимай, това му снимай! Кажи честно, бе, момче! Това беше обнешно! Ама, е това... Аз викам как те вкара разпер във водата, а то това не е било разпер! Геле, разтърпарах си! Да? Разтърпарах си! Ама аз викам как ти включи аванса, бе, човек! Гледай тя колкото... Ма, двулевка. Какво ми стана, бе? Кво? Пъти ще ни взем пръчката от ръцете. Майко, майко, майко. Ти видели какво се заиграх, бе? Аз не мога да се спира. Аз викам, той какво му стана, а то ударил дунавското торпедо. Това е дунавското торпедо, хора. Така наречения амур, то като гледам люспата си имаме 25-30 кила. Най-странното е, че ще го вкара във водата. Аз викам къв е тоя разпер, защото гледам аванси и ти дърпаш, то те пада. Абе, смисъл, аз опитах се да направя противодействие, да не ме вкара напред, ама се залетех пак назад. Кай, чест, това го прибираме, хора, е тук in the jab. Затова ги знае, е там тази стоянчица, нека е. Тук то нямаш опции никакви. Отиваме към острова на прасетата, там са ни стоварили бивак, палатки, абсолютно всичко и ще видите най-яката техника за палатка, която някога сте виждали. Тръгвайте с мен! Явно това му е любимото място за питейна вода. Уникално красива. Ей, изправи се на един крак. Уникално красива птица. Умрява от жажда, интересно, защото точно тук и не се притеснява от нас. Еми си стои и ще пие пича без изобщо да го интересува. Едно от дивите животни, които има на острова. Сега ще сетнем най-модерния бивак в света с климатик, хладилник и още куп други екстри. Останете до края, за да видите. Няма да може да сгубим палатката, ако не се намажем с езукото. Това е единственото, което действа тук по Дунава. Сигурно има и друго, аз поне знам това. Но ви казвам, че ни изядоха направо, а в момента е 40 градуса и на слънце ни хапат. И ни хапат на слънце. Ето, малко и на оператор. Навсякъде са. Трябва много хубаво да се омажем, ако искаме да си сгубим изобщо палатката. Хора, смитака сгубихме палатката, а сега в предверието ще си сложим тая масичка, която е с мега хитър механизъм. Magic.
само искам да видите за колко време се сглабя. Цак, цак. И то аз го направих по най-трудния начин. Цак, цак, цак. И имате маса. И то стабилна. Много добра идея от Golden Catch. От Golden Catch са ни дали някакъв хипермодерен чедър, с който си е чедър палатка, хора. Само да видим как да го забием. Ето тук имаше някакви екстри, могат да ни помогнат. Дай да го изшия с 2-3 камъка отгоре. Чакайте да не литне към Дунав. Но това е гениално също. Освен масичката, това влиза с по 20 санта, братле. Стига, че не мога да го изкара. Топ! И сега искам да видя как. Аз не съм виждал такъв, не че съм къмпингар. Ти виждал ли си? Не в интересно. С цяла страница от всичките страни не. Дай да видим как ще стане. Има и отворена, и затворена, и ветробрани отдолу. Тоест това си е палатка, бе, братле. Крепиме към земята. Това си е това палатка. Найс! Много най-. Подвеждай си го смело и безотговорно. Сигура. Да, да, да. Ние баш в тоя бочумиш, братле, ама нищо. Това е велико, бе, брат. Това е гениално. Това няма да им го връщам на Golden Catch. Остава си за мен. Това трябва да е в пъти по-вентилирано от палатката, бе, брат. Та мрежа все едно е няма на практика. Тя не задържа въздух. Еми да, защото от всякъде не е като това да ти е само отпред. Чая видиме каква друга екстра са ни дали от Golden Catch. Някакво столче. То е директорски, режисьорски стол, брат. Дай напитка, бира, каквото имаме. По него имаме на камера. Стол е стабилен, не успява да падна, обаче всичко направих кока-кола. Не става за пиене. Сега ще ви покажа една друга екстра, където ще си я пригодим за пиене. Хладилникът. Хора, на острова на прасетата, този път сме с мега модерната техника. Последен писах на модата, донесохме си хладилник. Има си и ледарка, буквално за 10 минути свали на 21 градуса е в момента. От 30 беше на 30, хладилничето вече охлажда. Е тук в камерката, за 5 минути вече охлажда. Невероятно, страшен кеф в мръсните жеги. Не знам какво отзеляване е, но с този хладилник, а да не говорим, че EcoFlow имат и климатик, хора. С климатик вече в палатката, това е едно, че сте в 5-звезден хотел, само че на палатка. Няма такава екстра. Отделно си има и Ice Maker. За 30 градуса жега, това е невероятно. Няма поп-ъп шоп на DiceBG, бе. Поп-ъп шоп на река Дунав. Да. Е, моля си го купа това. Виж, гледай, Барни. Е тук. Човек, ма то верно и студено, бе. Е тук, виж. Това е яко и студено. Пикни стената, братле. Оуа! Залепва ти ръката. Човек. Това му е фризер. Ма той ба... Абе, добре, как бачка това съм... Това е невероятно, това е мега яко. Значи, ако имате нужда от яка техника, фризери, климатици, етка, на приключение, на експедиция, на лагер, за палатка, DiceBG наистина мога ви оборудват от до всичко, което ви трябва. Ево. И със слънчевите панели, които са ето там. Сай тях ще ги видим. Мисля, ево, че тук DiceBG ни помогнаха да оцелеем. Един хладилник ти трябва, малко охладени напитки, бирички, водички. Това е. DiceBG, линк долу в описанието. Идваме с втори стол. Още един, той е различен. Радвам се, че от Golden Catch си разширяват гамата, да видим тук какво са ни дали. Но тоя чедър няма да им го върна. Но от къдя на къдя, бе? Това не е истина. Ми так, то остава служебен за трипове. Дори и да им е монстр. Съгласен си. Рязко ме впечатли. Ако не е една бройка, ще оставим линк долу в коментарите и в описанието също. Ей, гледай, и това е... И това е бързо, лесно, вкусно. Щом аз се справям, иначе е хубаво, че къмпингувам с бяла тениска. То е тук да си държиш белките и да си мяташ. Поуморихме се малко, а даже не сме сложили и още не сме сложили техниката, въртле. До сега бяха само такива смарт джаджи. Това стола е велик. Той като хамак, няма нищо твърдо на гърба. Добре. По никакъв начин не те повдига, не те побутва и се опъваш и... Давай да вкарваме екстрите. Слънцето почна да пада и комарите отново атакувах. Влизаме в палатката и утре ни чака дълъг ден. Ще ловим разпери. Ай, лека нож! Ей, това голямо тука, бе! Най-лошото е, че и
Като излеземе в открити води, пак ще ни надушат комарите. Няма спасени. Само три места. Ой, ой, ой. А? Да, но нищо е хранило. И тук и ти. Държа да му, ама не верувам. Викаш, няма да ни задържи. Не верувам. Тук е много силно. Е малко от малко. Седиме ли на едно? Не. Не. Вървим. Ама, това риба ли беше или? Не, воблера. А? Е, бати воблера. Не, тече, че го изкара над водата направо. Не. Той излезе, ама чак така да гръмне. Чак така да гръмне. О, това е добро. Да, и на мен ми харесва. При мамката не. Ма смисъл, скочи по пръста ми и ми захапа пръста. Стига, бе. Давай, аз тръгвам. Пиши на български. Да, пише на български. Монофил Макс 035, плетено влакно. Внимание, опасност и от сиуцата на Хари Потър. Супер, добро, бе. Не мога да повярвам. И нека трябва да пише як... Ето, 8.35, средно бърз, 2.40 дължина. Па тя добра, бе. 140-50 лева, нека е толкова си трябва да дойде. И съм я правил специално за тая макара. Да, тук да, това, да, да, много, много готино, много готино. А е, е жива, че я ти сложа нещо и измяташ. Ей, баш там ли се оплетох. Ей, само метна. Баш къде трябва. Нема ги. Къде въдваш, момчета? А? Риво ли бе? Това на остро. Това е плитко и ти с това лово с две куки къде метеш. Ето ти там скача, насякъде скачат риби. Мирни риби. Да. Мирни риби са, не са от нашите. Добре. Ами, да се махаме. Давай да се махаме, върно. Да се махаме докато можем. Записваш ли? Аз гледам, че тук е риба, да се видим поне клипа, че има някаква риба, която... Ей, сома не, изча... не ни изчака и в движение го удари. Малък. Тук трябва да има много големи риби. Малък, малък, ама разпер. Е, сега ще го изчаткам там зад, зад дървото. Ех. Да, и так по-добре да се наведеш, да не да качне зома. Майката! Удари ли го? Май да. Риба ли е? Да. Браво. Или е риба, или е клон. Клоне! О, на лайф таргета! Клона се движи! Абе, то е хубаво, бе, брудче! Та е хубава риба, бе, човек! А тръгна леко! Тръгва? Гледай, не знам, гледайте, тръгва и аванси! Батнице, това е добро! Имаме го! Чайте, че с тия две куки не съм сигурен! Човек, какво е това, бе? А сега кеп! То ще е некои звер. И аз сега ще го видим. Добре, то от добрите. От добрите. От добрите. Оф. Ей, къде? Фанал съм го за хрилото. Много е леко фанат. Той затова се бие толкова много, човек. Не че е толкова голям, просто е за, за хрилото. Виж, не, обаче е за хрилото и се усети, сеш се на, на дъни. Явно го е изпуснала при мамката първия път. О, котьо! Его, виж го, и за перката. Абе, не е имал. Е, не е имал. Ева го си. Гепихме го. Айде, хванахме, това е втората риба. Пак на цикатка. Страхотен екземпляр. Но сме дошли за много по-големи. Това е бебето.
свърши. А! Пробай ни бош. Не, аз съм служил някакъв много, много малък воблер. Не мога и да го... Не гледай, що какво правим, не. Добре. Той го хва... Ей! Хвана ли го, бе? Той с сметането и го хвана. Снимай го под вода. И так, да имаме подводника. Ей, до тук. Ей, то тук си има течение. Няма да има някой само да не качна. Оооо, хит! Ето сон. Ау, аз даже съм записвал по погрешка. Да не повяраш, обаче пак е дребак. Виж бе, с двойната кука пак ги фаща. Няма грижи. Ето. Тупа ги. Чакай само да не ми забие. Ратлина е номер едно. То ще да е. Сцепва ги. О, стой. Ти няма да ми скачеш. Си по-дребен от другите. Как му подаде? Как му подаде? Толго заснех. Удари ли те? Ало, я сега какво го правя това, бе. Дай си държа вайцата. Така. И трябва ми грипера да взема. Такъв им е деня? Не, правят кеф, то е специално много хубаво удар. Чакай. Не има проблеми, и в такива сме се удряли. Мале, не е много мала човек, по-веро каналото се подарила. Аз не знам. Ама той на мен ми е беше страхотен удар, ме друг. Май, че там има клон. И аз метнах там. Е, те са дребни, бе. Кефалче. Дали, бе? Не е кефалче. Не, бе, базикам се. Тая цикатка ги попиля. Дай да метам, ако не да метам. И малки и голе. Направо... Трябва много че връзки. Не, много се обръзки. Назад направо върваме. Как ти мокко човек, ама така ли се? Мале, гледай какво фана човека, по-верно как... Много ти благодаря, върваме. Знаеш как дръмна? Знаеш как дръмна върваме. Ама той на мен ми направи страхотно удар. Какво викаш, кефите? Много е добра. Айде, като дойдат една подарък имаш от мен. Щом те кеф. Абе, направо, верно, бати кеф. Сега едно ти удари 3-4 кила, разбираш? Тя си е баш за разперчета. За щуките мога да идва малко ножко. Ма не, въпреки че и щуки ловихме с нея. Да, точно в тревите с... И то с... Не, нищо. И то с голяма щука. Концепцията за това видео беше или да оцеляваме с стреч фолио на острова на прасетата, или да си направим хипермодерен бивак. И ние избрахме хипермодерния бивак. Как така? Защо? Защо ли? Но пишете в коментарите, ако искате в следващото видео да оцеляваме само с клечки или само с стреч фолио, отиваме на острова и го правиме без тези екстри, които виждате тук. Да благодарим на спонсорите на това видео Golden Catch и DiceBG, че ни направиха тези екстри в тези неблагоприятни условия с комари, жега и всякакви други галсти. Ай!